Здравейте, уважаеми зрители! Вие отново сте с предаването Памет без давност по телевизия Евроком. Аз съм Горан Благоев. В днешната ни среща ще ви предложа един разговор за една личност, която със сигурност можем да наречем първата голяма българска знаменитост в света. Тази знаменитост е радвала нашите баби и дядовци, дори някои от нашите родители. За съжаление, незаслужено забравена българска личност. Личност, която наистина е тържествувала по световните сцени. Ще си говорим за Ари или Аспарух Лешников. Един от популярните български певци в междувоенния период, който, за съжаление, след 9 септември има изключително нерадостна съдба. За него ще ни припомнят неговата внучка Джесика Лешников. Добър вечер. Добре дошли в България. И Веселина Узунова, доктор Веселина Узунова от музея в Хасково, историческия музей в Хасково. Всъщност Хасково е родния град на Аспарух Лешников. Здравейте. Здравейте. Добре дошли. Благодаря. Джесика, what memories... Джесика, какви спомени имате в семейството ви за вашия дядо? In your family. Lots of memories. О, има много спомени. Например, докато растях, научавах какъв певец е бил с групата комедиен хармонист. И баба ми, когато ме чуваше да пея, дори когато бях много малка, казваше, че аз някак си звуча като него. И ми разказваше за хубавия живот в Германия, който са имали, докато той е бил изпълнител, обикалял е целия свят и е пел пред много хора. Всъщност, Веселина, да продължим разказа и да, може би за зрителите ще бъде малко изненадващо, че внучката на Аспарух Лешников е англичанка. Мога да поясня. Точно така. Роденият в Хасково Аспарух Лешников всъщност остава в Хасково само до 6-7 годишен. След смъртта на баща му, която така идва съвсем ненадейно, трагично в семейството, той заминава и живее в Стара Загора известно време и още като дете е приет в военното училище, военното на негово величество училище в София, където започва своята кариера, военна кариера, която той е последвал единствено заради като завет от баща си. Баща му е смятал, че български офицер е човек с така подходяща кариера. Било е много подходящо да се развива като военен и е пренебрегвал неговите певчески таланти. Оказва се малко по-късно различни случки в живота му, че той е надарен певец и е поощряван няколко пъти да се занимава с пеене, включително и при музикалния педагог Иван Вулпе, професор Иван Вулпе. Впоследствие, след като той заминава за Германия и се включва в секстета като първи тенор към един хармонист, той още в началото на славната история на този секстет се среща с балерината Делфин, която е полуангличанка, точно бабата на Джесика, която е полуангличанка, полуфранцузойка. И те се влюбват и няколко години по-късно се женят. Затова Делфин, като английски поданик, получава възможността да вземе сина им Симеон и след 9 септември 1944 година, когато тези хора не са били добре дошли в нашата страна, да избягат за Великобритания и оттам Симеон никога повече не вижда баща си. Делфин никога повече не вижда съпруга си. Джесика и нейната сестричка Нанси никога не се запознават с някой от дядо или някой друг от семейството им в България. Всъщност, Джесика, нека да ни разкаже как се среща. Джесика, как се срещат дядо ви и баба ви? In Berlin. В Берлин? Да, в Берлин. Те са били изпълнители в един и същ музикален театър. Баба ми е била балерина и то много добра и е танцувала в дамска трупа.
Тя го е чула да пее и сигурно му се е представила или някой друг я запознал. И така се срещат. Това е любов от пръв поглед. Сигурно вашия дядо и баба ви са имали голяма любов. Мисля, че да. Имали са голяма любов. Баба винаги ми казваше, че те и двамата веднага са усетили това много силно привличане. Като хора на изкуството? Да, да. Като електричество. Доктор Зунова, всъщност как попада Аспарух Лешников, който знаем тук учи военно училище, виждаме негови снимки като юнкер, с Христо Смирненски, големия поет, се е познавал. Попада и учи в Германия, в консерваторията в Берлин. Да. Първо за Христо Смирненски, тяхното приятелство е напълно естествено. Единия е поет, другия е музикант. Те написват заедно Горчиво кафе, като историята е следната. Една популярна песен, за съжаление няма да може да я пуснем, друго съм приготвил. Да, Горчиво кафе, песничката, самата мелодийка, Ари много често си е тананикал. И един ден, когато са се разхождали с Борисовата градина, Смирненски му казал, аз мога да напиша текст за тази мелодийка. Седнали в бозаджийницата в Борисовата градина и върху амбалажна хартия, той веднага сътворил текста на Горчиво кафе, който е прекрасен, много поетичен, но изключително в стила, естествено, на романтичния Смирненски. И тази песен остава завинаги тяхно съвместно творение, техен проект. И в изпълнение на Джесика бих казала, че звучи също толкова прекрасно, колкото и от самия Аспарух Лешников. Може ли да изпее? Can you sing a little bit of Горчиво кафе, just for the public? I'm trying to think of how it goes. Опитвам се да се сетя как започваше. I can't remember it. Не мога да се спомня, излезе ми от главата. Само мелодията. Когато след пир полунощен самотен, след пир връщаш мара дома и киска се вихър. I forget the rest. Забравих останалото. Да поясня само за нашите зрители, че Джесика е оперна певица и всъщност е наследила таланта на дядо си. This is your voice. Смятате ли, че сте наследила този глас от Аспарух Лешников? Yes and no. И да, и не. It's complicated. Сложно е. Когато си свързан с някого, когато не си познавал лично и никога не си го срещал, е много трудно да се каже как се чувстваш. Но за мен музикално това е много силна връзка. Но понеже никога не съм го познавала като човек, като че ли една част от мен липсва. Но аз го откривам през музиката и пеенето. За съжаление, Ари никога не е изпълнявал опера. А на мен щеше да ми е много интересно как би е изпълнявал. Понеже нашето оперно пеене е много различно, а той има данни за него, но не го е изпълнявал поради ангажименти с комедиен хармонист. Говорим за комедиен хармонист. Уважаеми зрители, това е всъщност един световен състав, бихме го нарекли с днешните критерии. Състав от Германия с 6 изпълнители, затова се нарича и секстет. И нашия българин Аспарух Лешников е един от изпълнителите. Преди да продължим, нека да чуем едно изпълнение, което се пази в архивите. Вероника, Вероника, невестица, Вероника, и меже дигне тра-ла-ла, и ганце везите ми тате, Вероника, лешпагерек, а ту Вероника, невестица,
Ето това е едно от изпълнението. Всъщност какво представлява комедиен хармонист за времето си? Това е състав от рода на най-модерните американски състави за популярна музика. Идеята на основателя на този състав е тя да последва славата на един друг във времето останал по-неизвестен от Comedian Harmony с американски състав. Всъщност музиката, която те започват да изпълняват, макар че е на немски, не е на английски, завладява света. Това е уникално за тези години между двете световни войни, когато германската култура е била наистина световна култура. Тя после е изместена след Втората световна война от американската. Затова ние много трудно можем да си го представим в момента. Но Comedian Harmony постига невероятен успех. С основание се казва, че те са известни колкото Beatles през 60-те и 70-те години. И как попада Спарух Лешников там? Той печели конкурс. Така попада в Comedian Harmonist. Той учи по това време в Берлин или вече е завършил? Той вече е завършил в Берлин и работи в театъра. Това е 20-те години на 20-те век? Не, това е 1929-та година. Тоест края на 20-те години. Да, той вижда обява в Берлинския вестник. Обявата е пусната от организатора в групата, Хари Форман, който казва, че иска да направи секстет, който да е така малка група с така скромен репертуар. Всъщност той сам явно не е вярвал, че Comedian Harmony ще постигнат такъв колосален успех. Впоследствие Ари отговаря на тази обява, но групата, когато се събира, се оказва, че Ари е най-възрастена. Те са искали момчета под 25 години. Ари е вече почти на 30. Почти на 30, може би на 30-31 години. Което означава, че те в първи момент не искат да съставят тази група с Спарух Лешников, но не намират по-добър първи тенор. Той износва всъщност този тежък репертуар, защото неговият глас, дори човек без музикално образование да се заслуша в една от техните песни, вижда, че неговият глас винаги е по-силен. И по някакъв начин той обозначава музиката и самото движение на песента. Така че на тях първият тенор трябва да им е много силен. Спират се на Ари, въпреки че е по-възрастен. И така остава. И така остава до края. Джесика, how popular was the... Колко известен е бил комедиен хармонист в Европа и Съединените щати? Very popular. Много са били популярни в Европа и в Америка. Президентът Айзенхауер им е бил много голям фен. Виждала съм техни снимки в списания, когато обикалят САЩ. Не толкова много са концентрирали във Великобритания, за жалост. Ари е бил там, защото баща ми е роден в Англия, но групата не. Били са много популярни и във Франция. И има една много интересна лична история. Другият ми дядо е бил в Париж с негов приятел, Цигуар. И той го кани да отидат на концерт на групата Comedian Harmonist. И така другият ми дядо вижда своя бъдещ сват, преди още дъщеря му да се омъжи за баща ми. Много странно. Изглежда и майка ми скоро ми разказа за това, че връзката между двете семейства е предопределена. Това е било, когато групата била в Париж. А после знам, че са били в Холандия, Германия, Австрия, Дания и Швеция. На много места са били и където и да са отивали, хората са ги харесвали.
защото са забавни и много романтични. А са можели да бъдат и много сериозни. И затова са много популярни. Доктор Узунова, защо комедиен хармонист не гостува в България? О, това не знам кой може да каже защо. Те са отзовавали, са се отзовавали на всички покани, бих казала. Но България не е имала голяма традиция в тази световна популярна музика. В България повечето състави и артисти са били самодейци. И ние не сме имали сцена като Фридрихщат палас или Ла Скала, където Ари пее. Нали, разбирате, че това е голяма сцена, на която трябва да поканят комедиен хармонист. Но Аспарух Лешников самостоятелно, преди да замине за Германия, е гастролирал из страната и е пеел. В Хасково той се е връщал няколко пъти да пее. Did you, your grandfather and... Познавали ли са се Аспарух Лешников и цар Борис III? Do you know? Which? Which цар Борис III? Цар Борис the Third. Oh, yes. Mm-hmm. The Third, sorry. Yes. Yeah, I was thinking. Yes, да. Познавали са се и са били доста близки. А знам защо моя баща е кръстен Симеон, като царския син. Вярвам, че дядо ми нещо е направил за царя. Помогнал му е при някакво покушение и в знак на благодарност, той е издал указ, че никой друг не може да носи фамилията Лешников. Това го научих от баба ми и имам намерение да го проверя. Така че той в определено време е бил много близко до царското семейство. А дали Аспарух Лешников се е познавал с Хитлер? Не, не са се познавали с Хитлер, но са се срещали два пъти. Моята баба ми разказваше, че е било наредено на комедиен хармонист да пеят някъде в Германия. В Берлин или в Мюнхен. И първоначално Ари е отказвал, защото не е харесвал Хитлер. Но му е било казано от висш представител на немското правителство, че ако откаже, нещо може да се случи на баба ми и на баща ми. Така той се съгласява да участва в този концерт. И когато реално среща Хитлер, казва, че имал много зелени очи и се е почувствал, че сякаш е видял очите на дявола. Това беше много... Баба ми е била наполовина еврейка, което дядо успява да скрие от властите. И да се срещне с човек, който би искал да я убие. И баща ми и аз нямаше да съществуваме, ако германците бяха нападнали България. Тази среща е била много страшна за дядо ми и баба ми. Много рядко говореше за това, защото не искаше да си го спомня. Това е много интересно. Зададах този въпрос, защото знаем, че Аспарух Лешников след 9 септември обвиняван точно в симпатии към Хитлер. Да. Това казва и досието му. Той е настоявали са държавна сигурност, че той е бил много близо до фашистката власт и нацистката в Германия. Тоест, той е обвиняван и в двете неща. А всъщност комедиен хармонист се разпада, когато започват преследванията срещу евреите, тъй като има двама ли евреи са в състава? Трима евреи са в състава и още един с съпруга от еврейски произход. Но Ари запазва секстета всъщност, направи нова група само от немци, без хора с еврейски корени. И всъщност за този секстет Джесика говореше, втория, които пеят на някакъв празник на Хитлер и става тази
този проблем с Ари. Но със сигурност, Държавна сигурност е смятала със сигурност, че той и се опитвала да го дискредитира като много близък до Хитлер човек. За съдбата му след 9 септември ще си говорим по-нататък в предаването. Сега искам да ви предложа един кратък откъс от един немски документален филм, в който ще видим все още живия Аспар Охлешников. Ich hab gesungen für den Mensch mit Verstand. Das heißt, ich hab Text, Melodie und durch dein meine Vortragen hab ich die Menschen. Mein Vater war Postbeamter. Beamter, welcher Czernik. Chef der Post in Haskoe. Meine Mutter hatte wunderbare Stimme. Wahrscheinlich habe ich das von meiner Mutter genommen. Und dann absolvierte Militärschule. 1916 bis 1918 Militärschule. Als Junker Militärschule habe ich gesungen. Im Park. Und unser Kapellmeister hörte meine Stimme und sagte mir, du wirst kein Offizier, du wirst Sänger. Wir haben gearbeitet. Nach dem Vorstellung. Wir haben geschlafen im Theater, in die Logen. Както се казва, така се става голям актьор, като се спи по ложите и се репетира неистово пред концерт. Но, доктор Узунова, каква е съдбата след като комедиен хармонист, този световен състав всъщност се разпада заради това, че има евреи в него? Казахме, Аспар Охлешников с псевдонима Ари създава друг. И кога се завръща в България? Съдбата им е така, все още не в най-тъжната си част. Аспар Охлешников създава друг секстет и гастролира из целия свят. Също както с предишния. За съжаление, той няма вече харизмата и духа на предишния секстет. Може би защото войната вече е в ход и е ужасила прекалено много света. Няма толкова много успехи, но той самостоятелно развива своя кариера, като пее на български и на немски, записва, пее в това време малко и на руски, записва и в Германия, записва малко по-късно и в Радио София. Всъщност той се завръща в България заедно с съпругата си и става комендант на гара по Дуене. Тоест мобилизиране. Мобилизиране. Като купува... Той е милионер. Един от най-известните хора в света. Той купува голяма къща в София. Настанява съпругата си, сина си, доколкото и Джесика ми разказа, сина им е говорил 5 езика. Той е невероятно добре подплатен с учители, гувернанти. Просто семейството наистина води един така разкошен живот. И Ари продължава да е много известен. Той има своята военна служба, която извършва от А до Б и от Б до С. И през останалото време знаем, че записва. Преврата на 9 септември не знаем къде заварва Аспар Охлешников. Ние вече говорихме с Джесика Лешников, за да сравним документално и като спомени от семейството какво се е случило и все още не можем да подредим историята с 1, 2, 3, 4, но знаем, че той е отвел семейството си, за да ги запази, заедно с семействата на други офицери и може би хора, известни българи, за да ги спаси от просъветската власт в България. Впоследствие знаем, че една нощ ги вдига, казва им, обличай каквото намериш, взимай детето и най-необходимото в багажа и се качваш на американски самолет, който всъщност ги извежда. Това, което също знаем... Това е година става? Това е 46-та година със сигурност.
До тогава тя се е крила. Това, което знаем и от семейството и някои други хора, които са познавали Аспарух Лешников и са понаписали нещо върху тези спомени, че Аспарух Лешников е опитвал да напусне страната. Упорито е опитвал да напусне страната, но и не се е съгласявал да сътрудничи на Държавна сигурност като шпиони навън. А знаем, че много хора са заминали по този начин. Нека да продължим този разказ, макар и вече доста нерадостен след рекламите. И така, уважаеми зрители, кратко прекъсване и продължаваме отново разговора за голямата световна българска знаменитост Аспарух Лешников.